Европа. Сега продължаваме към, се пренасяме в Варна, където включваме нашия кореспондент Йордан Фотев. Лекарски екипи от София пристигнаха на морето, за да обслужват пациенти в спешните центрове на няколко курорта. Целта е да се намали острият недостиг на медицинска помощ. Как ще става това сега, ще ни разкаже Йордан Фотев от Златни пясъци. Здравей, Данчо! Добро утро от Златни пясъци. Първо да кажа, че екипът, който е тук, не е от София, а е от Варна, но ще говорим след малко за това. Ето това всъщност е центърът, пунктът за спешна медицинска помощ, който заработи тази сутрин. Той е позициониран до един от хотелите, които се намират в центъра на курортния комплекс. До момента в случай на нужда в Златни пясъци беше изпращана линейка от спешния център във Варна. Разстоянието от града до курорт е около 15 км. А освен това, лятото трафикът е изключително натоварен. От днес обаче тук има позициониран екип, което трябва да промени ситуацията. Току-що екипът се завърна от адрес. Всъщност до сега го нямаше. Буквално в 7.30 заработи пунктът и те тръгнаха по адреси. Но сега виждаме тук, че се завърнаха. При нас са доктор Майя Рашева от спешният център във Варна и Станислав Стоянов, който е хотелиер и заместник председател на Съюза на хотелиерите в Златни пясъци. Добро утро, казвам и на двамата. Добро утро. Доктор Рашева, екипът веднага започна работа. Очевидно е имало нужда от него тук. Да, през последните месеци, в това число още повече през летните месеци, посещенията на екипи на спешна помощ често извършват изпълнение на повиквания. Не само за туристи, но знаете, че все още имаме активно присъствие на украински бежанци, които са настанени по хотелските бази на курортите и имаме ангажимент към тях. Освен туристи, тук в близо в курортните комплекси има и домове за възрастни хора, също се извършват чести посещения, когато постъпят повиквания от тези домове. Какви функции ще изпълняват тук пункта? Този екип се води като изнесен екип, т.е. той ще изпълнява само повиквания. Няма да изпълнява амбулаторна дейност на самонасочили се пациенти. Той ще посещава курортните комплекси на Варна, от Златни пясъци до Варна. Ако се наложи, при необходимост и ако е свободен, ще изпълнява и други повиквания за граждани на Варна, които живеят в селищните образования наблизо. Дори във Варна ще се връща да изпълнява повиквания. Този екип е част от дневната смяна или нощната смяна на центъра. Да. Место базиран в базовата станция във Варна, той е базиран тук. Но както видяхте, няма да се вижда често линейката тук, тъй като тя ще бъде по адреси. Всъщност това не е извънреден екип от друго населено място, е част от екипа, който е във Варна. Точно така, това е част от екипа на филиал Варна, част от заложените екипи за дневни и нощни смени. Господин Стоянов, от бранша дълго време настоявахте за нещо подобно тук. Как ще се отрази това на услугите, които получават туристите според вас? Ами както го споменахте, ние от дълги години насочваме, че трябва да бъде изградено това нещо. Тоест това, което беше преди години, преди приватизацията, както си имаше работеща поликлиника тук, сега ние настоявахме също да бъде възстановено, да може да бъде медицинско обслужване по-добро и по-бързо и по-качествено. Приемаме с доста отворени обятия идеята. Тук е мястото да благодарим и на самите Златни пясъци АД, акционерното дружество, което откликна и което предостави място, където бъде позиционирано самото място, където ще бъде екипа. Идеята посрещаме много добре. Всички се надяваме, че това нещо ще бъде, напред ще бъде запазено и сме в подкрепа да помагаме за напред каквото трябва от наша страна. Добре, благодаря ви много за този разговор. Това е за сега от тук. От днес вече има позициониран пункт за спешна медицинска помощ в Златни пясъци. Същото се отнася и за Южното Черноморие. Отново към студиото. Благодаря ти, Данчо. Благодаря ти за тази информация от морето. Сега се разделяме за кратко. Останете с нас.